Здравейте, хора, в четвърта част Let's Play Minecraft Multiplayer BG. Малко може да лаги, даже не малко, макар и. Бяха ни гръфнали къщата, но ние поправихме почти. Чек, тук е имало някой, бе. Има торчове. Да, има си. Хора, ще се видим, когато се върнем в къща, тук ще има само някакво скучно копане. Аре, чао. Здравейте, хора, върнахме се. От копането стана нож. Забрах, че нямаме таван, защото ни грифнаха къщата. Сина не е афака за малко. Дано. Човек, тук ли си? Не. Е, вече не е афака. Какво ще си правим с този айрон? Не знаеш, че ще ви се днем цял стар. Ти да ще снимаш? Аз снимам, бе. И кажи, спри го сега и почваш от начало. Що е, какво? Що се казва? Когато поеш, ще спри да хабиш айрона. Аз изхабих само 4. Няма да хабиш. Аде? Мините си имаме броня, няма смисъл просто. Не се хаби. То няма смисъл да ти кажем или не. Какво? Няма смисъл да ти казвам или не. Имаме ли дърва да направим таван? Не. Аре, бе. И за какво лаги толкова, бе? Нали всичко махна хуш? Чакай, седвам. Ок. Айде, какво стана? Мале. Уоу. What the fuck? Хора, ще се върнем, когато стане ден. Добре и за YouTube, защото може и да ни се вижда. Аре, сега се връщаме. И здравейте, хора, върнахме се. Гати якото. Чек, наистина трябва да го скифчиш. Гуд! Почнах да строя. Ако мога влява тук. Йей! Почнах да строя. Тук е едно нещо. Тук ще имаме ферма. Още доста празно. Ще ни трябва купа с вода за фермата. Няма дърб. Не, сонечно да помине. Понякога че колко лаги. О, намерих слайм. А, уби го. Взех слайм бъл. Още едно слайм. Но без слайм бъл. Убивай ги, човек. Коли на лед. Намерих две слайм бълс. Яко.
и имам 8 стъкала. Голям слем бал. И още слем бауле. Вау, what the fuck? Що е, Костана? Знаеш колко зълнота му нападнаха? Ужас. Чули? Тя е по-странно зомби. Ти мая мод. Я, не го била, я. И тук, бе си с някакъв странен мод, като ми е Вилли Джонс. Ти не е мод, бе, човек. Това е в новия такова патч. Смисъл в новата версия. Зомбитата инфектират тези вилиджърс и ги правят зомби вилиджърс. Чай, че събрах и храна, и покали, и какво ли още ли? И зомби. И сега ще събера така. От шаблона, като всички. Намерим се от това бамбук. Та фак, аз не мога да поставя водата или нещо е утре бъгано. А, не. Хора, е, сега се връщаме. И здравейте, хора, ето ни обратно. Не знам какво стана с сина. Ето е фермичката. Уп. Къде е ти този човек? Хора, съжалявам, но това ще е малко по-кратък епизод. Но в замяна на това има втори епизод на Happy Wheels. Аре, хора, чао!